Булгаргаз е предложил за утвърждаване цена на природния газ за месец ноември в размер на 68 лева и 49 стотинки за мегаватт час. Това пише в заявление от обществения доставчик до Комисията за енергийно и водно регулиране. Това означава, че предложената за следващия месец цена с 7,49% по-висока спрямо настоящата. Припомняме, че КЕВР утвърди цена на природния газ за октомври от 63 лева и 72 стотинки за мегаватт час, без цени за достъп, пренос, акциз и ДДС. На 30 октомври от 10 часа в сградата на комисията ще се проведе открито заседание за обсъждане на доклада.